Животът ми е от 94-та година така. 20 години може би. Защото излежах една присъда като бех в казармата. И оттам ми се обърнаха вече нещата наопаки. Мишо загуби апартамента си, излязахме под наем. В един момент той счупи крак, закъсна ми се здравето, аз работа вече нямах, не можехме да плащаме наем и ние си горли. Мама създава на тема човека в новото време, а дамата сопнато знаете, тропа нервира се, даже проплаква. Заливаме скални потоци от ропот и град от словесна атака. Почакайте, казвам, почакайте, нека, но тя ме прекъсва сърдито. Ах, моля, запрете, спра за човека, не струва той вашата защита. Аз четох как някой насякал съм брат си човека. Измил се на черква, отишъл по дире. И му станало леко. Може би ви се е случвало да си зададете въпроса, кои всъщност са те, хората, които сме свикнали да виждаме из улиците и да наричаме клошари. На всеки причината да остане на улицата е много различна. Те са самотници и рядко говорят за себе си. Никой не се ражда клошар, но животът ги е направил такива. Оказали се сами на социалното дъно, където всеки се спасява както може. На мен викат тук в София Валю Врачанец. Аз се занимавам, ето виждаш, с количката, хода по кофите, събирам си железа, алумини и така нататък. Всекакви работи, които мога да ги продам. Ако ми каже някой, че съм клошар, все пак обиждам се. Аз не съм с такова пожелание. Аз съм по принуда. Аз съм на 57 години. Оцелистък съм. Доведе ми живота поради некадърността на някои доктори. Служих нетравени, дойдох да се лекувам и все от тогава вече и така. Сега събираш хартия, за да се препитаваш. И да, какво да правим? Какво падне? И хартия, на работа съм ходил, обаче не постоянни работи. Е така. А колко изкарваш от тая хартия, която събираш? Мижава работа. Видях, че сега едно момче ти донесе хартия. Да, те са тук сервитьорите от ресторанта. Познават те? Познават ме, да. Тежно, не тежно, няма какво да се прави. Как стигна до тук? Това доста дългичко бели. Откъде да тръгна? Съдя изпълнител идва, изхвърли ти абсолютно цялата покъшнина. Там, каквото имаш. Мебели, дрехи, одела, посуда, всичко. И аз тук преспах, през нощта. Съседи сме буквалния смисъл, за това знам за какво става дума. Не си го говоря така на изус. И на други ден гледам две от тия с оранжеви там жилетки, тия дет прочистят. Ми се бира там моите лъжички да не са кафе. Много е сложно бъде той. Болна тема. Болна ми е, защото аз 3 години всеки ден съм пътелен пътника. Я надам. И да ходиш и средиш, се караш и едва ли не до бой се стига за толкова чурма и едва парче хляб. Аз съм работил в дърводелско предприятие в Силистра. Работих там, 9 години стаж имам. Оттам после се прихвърлих в културен отдих. И там имам 6 години стаж и вече рестуриха всичко и аз останах на улицата. Идваха безпокоите, неспокоен живот. На границите на абсурда оцеляват през лютата зима клошарите в София. Те са намерили убежище от студа под земята, където живеят в шахтите на топлофикационната мрежа. Знаят какво е да е наистина студено. Не различават делниците от празниците, защото за тях всеки ден е борба за живот. Техният свят е свят без небе. В шахтите долу е мястото, където оживяват само оцеляващите. Сега аз съм изкочил от тия шахти, тия подземия стават убийство и така нататък. Колко човека живеете там? 4-5 човека.
Как да съм си готвил? Аз съм си купувал всичко от магазина. И изкарвам пари, отивам и си купувам. Долу си ям, долу си седа, си пия вече. Зимата как оцелявате долу? Имаш тръби, където минават централни тръби. Топло, там съм спал с години вече. Неко път по градинките спа. Най-важното, заливката да взимаш. Кимаш и заливки, няма как. Знаеш некого къде спах аз? В докторската градинка. В тази шахта, ако влезеш, значи това е, мога да минеш цяла София. Това е на Байтошевото подземен път. Как минава един ваш ден? Броиме си колкото стотинки имаме. Правим разстановка. Кой не къде. И кога ме съвръща. Аз тръгна там, примерно той седи, или той тръгна там. Събира се железа, хартии, Материал за връщане. Това е Кога се прибирате? По това време 8 часа вечерта. повече. Там трябва да се махнат, да няма хора. Да не виждат, че влизате в шахтата. Да. Там долу има. Да. Приятели имаш ли на улицата? Ма как? Помагаме си. Така трябва. Зачувстваме си. Там пише едно, обаче не на кой го прочете. Съединението прави силата. Деца имате ли? Имаме. Къде са те? Имам внучки, сега чакам втора. Ами синът ми е доста голям, той е на 33 години. Той си изкарва хляба там под някакъв начин, си се оправя. Под найем и той живее. А дъщеря ми сега в момента, всеки момент трябва да роди. Виждате ли ги тях? Да. Не са се отказали от нас. Добре, защо не ви вземат да живеете при тях? Ма и те са... И тя да свързва двата края. Аз съм страшно благодарна на сина ми. Бях страхотно очарована. Не то Великден, минали Великден. Той е дошъл, оставил в една такава една копичка. Сварена супа там. И две яйца, малко сунак. Тоест, страхотно дете. В смисъл, това си истинско семейство. Няма значение за жало, че са разделени. Спълките и кръвта си остават. Семейство в момента не. Ми каза, това семейство, къде да го гледам това семейство на улицата? Между другото има все повече и повече хора по кофите. Какво има в кофите? Всички какво не се намира. Дори излъче това. Това би бил правилният. Е така оставени един контейнер отгоре. Едно бурканче с стотинки. Те някакви по една, по две, по пет там. 50, 20. Значи хората имат. Разхищават ли хората Да. от това, което намират? Да. Аз съм от 15-20 години по тия кофит. Намирал съм всякакви работи. Картини съм намирал. Аз си ги продавам вече. Имам си хора, обаждам си и така нататък. Тия две как ги виждам. Това пак от кофе. Храна не всеки път взимам. Взимам, когато нямам пари. Имам ли пари, аз отивам в магазина. Так. Купувам си саламчета, хляб, такива работи, което са храна. Разхищават, ама не всеко храна става за ядене. Коя преценяваш, че става за ядене? Значи, когато от някой офис, нали, така, да. Обаче, като застоява, като му минава годността за такова... Ти виждаш дали има срок на годност? Аз виждам, аз си гледам ти работа. Все пак, аз съм от 15-20 години по тия кофи, така че няма какво да има такова. Това специално за храна от котенята не. Всичко си купувам. А познаваш ли хора, които взимат? Да, много са. От кофите, ако извадиш желязо, хартия, нещо, нали, може да го обърнеш за някакви допълнителни стотинки. И изхвърляш хубави работи, изхвърляш злато в кофите горе на Лозенец. Там намирам 365 лева, ама това беше преди 7-8 години. Много отдавна беше. То не в чанта, а в чувал един, който беше пълен май от някакъв офис там. Викам тая колко малко. И пак бех с количка. Имах един акумулатор, малко алуми, месек, нали? Имах една старина лампа. Викам, ще ходим да дам тия акумулатори това, и после ще се спусна към центъра да си дам старината лампа. Тапчува и парите така.
в пачка вързани, с ластика даже. И аз викам, щом са вързани тия пари, нещо ма съм мялко. Обаче имаше по 50, по 20, по 10 лева и като видях, че има по 5 лева, викам, те се читат пари. Тия пари съм си купил дрехи, такива работи. Как дойде от Враца в София? Това беше 1994 година. Детството ми беше при баща пияница, с майка ми. Не съм се разбирал какво искаш да имам повече. Носех най-бедните дрехи. Виждах съучениците ми, които носиха дънки. Аз не съм ги купувал. Докато не отидох да открадна. Аз съм 75 навод. Обаче за тогашните години не съм имал дрехите на моите съученици, не съм имал това и съм бил принуден да хода да открадна нещо да направя. А първият път, когато се наложи да спиш на улицата, спомняш ли си? Бях много малък. Беше малък. Страх малко, после вече претръпваше. Нашите се беха развели и с майка ми не се разбирахме, тя ме изгони и аз спех, където живеехме ние, в град Враца, спех горе, където е асансьорната шахта. Тогава съм спал и по цименти, и само буд, чат-пат крака, всичко. И така нататък. Иначе аз съм водил от семейство, което е работящо семейство, както беше на байтошното време. Добре, имал си семейство, имал си Имал съм всичко, да. Обаче после майка ми, като дойде инфлацията, вика, мамо, не пари, мъщо ме да. Сега аз съм от затвора. Грабеж направих на един мъж. Взимах му 2000 лева с телефон, хубав телефон, дам ги на приятелката ми. Ти като открадна, не ти ли беше съвестно? Съвестта... Беше ми, обаче аз съм го откраднал от немотия, бе. Не съм ги дал само за мен, а за семейство там. Аз съм такъв, че мога ли да помогна, винаги ще помогна. Ти чувстваш ли се лош човек? Не. А сърдиш ли се на живота, че по този начин те... До някъде да. Най-много се сърда на моите родители, че казвам такова. А на Господ сърдиш ли му се? Господ, че аз вярвам в Господ и Господ все пак ми помага. Как ти помага? Ето, хода по кофите пак и изкарам нещо. Значи, за да намеря Господ начин. Виж сега, аз Господ не го мога за нищо вече. И на черква не ходиш? Не. Родих се случайно край кофите за смет и цял живот си пътя с моя скапан късмет. Не познавам баща си, той не знае за мен, а майка ми избяга още същия ден. Аз съм кучето на крайния квартал.
чувстваш ли се по-различен от другите хора? Значи те са като мене, само че аз ходя по ковида. Това е разликата. Аз ако имам една работа, какво? А не се ли замисляш да започнеш работа и да не ровиш по кофите? Добре, как да започна тази работа? Преди да влезна в затвора, имах си адресна регистрация, всичко. И изтече ми карта и не иска да ми дават някъде адресна регистрация, да се регистрирам. Ако те ми беха направили нова лична карта, аз нямаше да съм тук. Тех да бъда в Троян, там където лежах и избих 4 години присъда, там сега щех да бъда цивилен майстор. Мен там могат като майстор. Много малко хора могат да работят на машини. Аз съм се научил. И като работиш, няма ли да ти липсва това безразличен живот? Не, няма. Даш ми е по-хубаво, защото ще взем 1000 лева там. Там, в Троян, къде ти казвам аз. Къде е по-добре? На улицата или в затвора? По-добре съм навънка. Каквото искам, мога да ям хлеб и сол, мога да съм навънка. Ама дишаш друг въздух. Да. Значи, 94-та тук идвам и после заминавам 96-та за Велико Търново. Не съм имал малко повече акъл. В Търново, значи, работех към временни фирми. И фалират и айде. На улицата? Да. Имам професия, но понеже нямам работа в момента. Нямам работа, вече по принуда съм се събрал да събирам тая хартия. Не от друга такова. Електротехник, това ми е едната професия, другото и като общ работник си работим, дърводелец също, купражист съм. Това си работих, след като няма работа, вече се принуждавам. Искам, не искам да събирам хартия, значи трябва да ходя да крадем. Не в моя стил, то не за всеки. Но тая хартия е не всеки път, но до 10 лева, 8-10, си зависи. Трябва е колко да ти фани дупто паджина. Това е. А за друго няма. Не стига. Аз 15 години имах полиграфията. И след това родих, малко с дете. Никой не съм била някаква супер готвач. Станах и започнах да работя по заведенията. Тук ти пъта, тук не ти пъта, тук така, тук така. Аз съм съгласна да работя като... Не ми е обидно. За мен няма обиден труд. Аз от полиграфията да стана готвачка и... Трудно ли се примирихте с този живот, след като сте имали, айде условно казваме, нормален живот, защото всички приемаме по различен начин, нали, нормалния живот? Когато те притисне живота, ти нямаш накъде. Трябва да оцеляваш. Не може да пазиш, разбираш. Ако пазиш, си свършен. Искам да кажа, че много трудно. Ден днешен сме някакси... Аз така опитам се да дам малко хъс, нещо. В един момент и аз се предавам. Има ли светлина в тунела, ако мога така да се изразя? Какво е спасението за вас? Спасението на какво? Да умра. Повечето от подземните хора са наследници, които съдбата е оставила без дом. В малкото неща, които носят предимно в количка, се съдържат целият им живот и потъналата им в мълчание и история. Изградили са си дневен режим, който изпълняват по принуда и събират по-малко, с надеждата някой ден да имат истински дом, защото искат просто да живеят. Искам да работя, честен труд си изкарам парите. Не искаме да крадем. Мечта е така да си живее хубаво. Да имам една лична карта, да си ходя там на работа, да си вземем паричките, дом, семейство, да се грижа. Значи, аз сега от тук лесно мога да обърна количката и да ходя в бакърната. Никой няма да ме изгони. Обаче... Искаш промяна на живота ти, така ли да те разбирам? Да. Всеко начало е трудно.
няма да ме... Ама ти да си ми е готов да направиш промяна. Да. При един човек имам към 100 лева вече събрани. Как се виждаш след около 5 години? Няма да бъда така. Няма да си на улицата. Не. Аз тук мисля до месец-два да съм в Троян. Аз се чувствам млад, бърз, реагиращ. Млад съм на 40 години. Ама пиенето ще го махнеш ли? Пак мога да си пия, чакай сега. Това е безалкохолно в момента. То е сладко такова, то не е да кажеш. На хората какво ще кажеш, които са тръгнали по твоя път? Да се върнат назад, защото по този мой път, аз така ще го минал 20 години, така на улицата, няма смисъл. Не е хубаво. Сега си говорим с теб, след малко къде ще отидеш? Зависи къде има стане вятъра. Аз мога да работя до 12-1-2 часа. И след това къде отиваш? Отивам си тук на тия шахти, на градинката и ще ядам. И ще почиваш? Да. В колко започва работният ти ден? Питаме кога ми е Почивката. свършил, да. Кога ми е почивката. Сега къде съм седнал. Иначе аз в движение си пивам така по-малко. Гладен и жаден дочаках нощта, отчаян и тъжен, пак съм сам на света. Пиенето го пия вече, защото не е от теб. Не го пия, че не е теб. Пиенето ли намираш разтуха? Не. А плачеш ли? Като ми дойде някой път, ми плача си за приятелките си. Липсва ти семейство, така ли да е? Семейство, да. Аз съм свикнал да се грижа за някого. Тия пари, къде ги изкарвам, си няма. Докато бега в бакърната, аз ги давах на приятелка си. За семейство. Кое те радва? Аз съм такъв. Щастлив човек ли си? Да. Въпреки, че живееш по този начин, пак се Да, усещаш. пак съм така, да. Ме обичам се го. Живота ще е живот. Ето ги е. Дечицата тук. Живота ще е живот. Все пак не мога да се сърда на този човек, на тази жена, на 5-6. Ти какво искаш от бъдещето? Какво искам? Искам две основни неща. Много нищо искам. Да се прибера в къщи. Силистра. Да. Да се прибера, да се задумее, това друго нищо не искам. Искам да имаме тия дечицата тук. Такива. И макар че от кал сме направени Господ, аз не искам в кал да прекарам живота си. И не искам тайня да стоя на брега, да очаквам промяна и се да мълча. Как искам да живея в един различен свят. Не ми казвай, че греша, не ме дърпай назад. Моят свят не е твоят, искам сам да вървя. Но преди да пропадна, поне за миг да полетя. Моят свят не е твоят, нека сам да вървя. Но преди да пропадна, поне за миг полетя. Моят свят не е твоят, искам сам да вървя. Но преди да пропадна. Беше ми, батка, приятно. Утре се видим 8:30 на кафе машината. Абе, още 8:30. Добре. Ако не, ще те чакам там. Айде, нека вече.